Здравей, България! Намирам се в парк Свети Петър и Павел, като храма зад мене в момента се води молитва. Сме излезнали на разходка. Реших, че този фон е интересен да кажа две думи относно Дара и най-вече относно критиките, които получава. Смятам, че да излезнеш облечена като кукер, въпреки че си жена, е невероятен жест спрямо България и нашите традиции. Погледнах надълбоко текста и мога да ви кажа най-спокойно, че нямаше абсолютно нищо, което е свързано с призоваването на нещо лошо. Говори се за това да бориш демоните си. И това е нещо, което го има в християнството допълнително, че нито един от нас не е абсолютен светец. Ние всички по един или по друг начин сме грешни, но идеята да се борим с това и мога само да кажа браво на Бангаранга и на духа, който направи и призова за да спечели, защото аз лично много се кефа на тематиката, която използва, въпреки че до вчера не го бях гледал. Защото съм такъв тип човек. И ако ми говорите за антихриста, само ще кажа, че държавата, която ние победихме в финалите, за добро или за лошо, за мен лично, спрямо държанието им на бойното поле, действията им, не на всички хора, просто на действията на бойното поле, са най-близко до въпросното нещо, което за жалост в момента има. Просто моята гледна точка не е нещо крайно срещу какъвто и да било тип хора, а просто гледам политика и държание. Отново моите уважения за Дара, буквално ме спечели като фен. За мен е готино и позитив и че стотици милиони гледаха България и ще продължат да я гледат до година. Което е невероятна реклама. България печели близо 10% от нашото БВП, т.е. десетки милиарди евро от сектор туризъм. Така че благодаря, всичко най-добро. Имам подкрепата от нормалните хора, които очевидно не сме демони или нещо такова. Така че успех и браво!